Един продукт за всичко? Да, точно така. Това е възможно с водният лак Лазур 3 в 1 на Милеси. С Лазур 3 в 1 можете да импрегнирате, грундирате, лакирате и отцветявате повърхностите от дърво. Продуктът е подходящ и за външно, и за вътрешно приложение. Можете да го използвате за лакиране на ламперия, навеси, врати, маси, огради и всякакви други дървени изделия. Изключително лесен е за употреба, дори и за неразположените вертикално. За тавана също. Нанася се на 2 или 3 ръце с междинно шлайфане между тях с шкурка 320. Ключово предимство е, че Лазур 3 в 1 позволява на дървото да диша и така няма опасност от получаване на неприятни пукнатини на покритието. Освен това, продуктът е еко, разрежда се и самия с вода и няма неприятен мирис. Предлагаме го в прозрачен и бял вариант с различен гланц – лъскавина. Поръчайте Лазур 3 в 1 и разгледайте останалите ни продукти за дърво в нашия онлайн магазин, линк към който ще намерите под това видео.